Добър ден, уважаеми жители и гости на град Мадан. За мен е огромна чест да съм тук сред вас и да предам нашите послания и поздрави към вас. Уважаеми колеги, за мен е огромна чест да сме заедно кандидати, да сме заедно в битката в Народното събрание и да кажа с гордост, че Хайри и колегите са от най-достойните народни български представители, които знаят как се защитава интерес на общността, на всички български граждани, на малките населени места, на цяла България. Това са горди и достойни български народни представители, с които и аз съм горд, а вярвам и всички ние. В Народното събрание, както каза моя колега господин Ахмедов, ние водихме неравна битка за наистина за правата, но за справяне с тази криза, която ние вече всички виждаме повсеместно. През лятото, когато ние предупреждавахме, че не е време за почивка, че ние трябва да се подготвим за предстоящата пандемична вълна и да я посрещнем заедно с последиците от нея, всички се подготвяха за избори, защото изборите бяха по-важни. Предупреждавахме тогава, нашия анализ показваше това и ние постигнахме с възможностите, които имаме в Народното събрание, тази подкрепа, която е изцяло обърната към хората, към българския бизнес и към българските общини, за да могат да се справят с тази криза. Това очаквахме да направи и президентската институция. Затова, уважаеми господин президент, уважаема госпожо вице-президент, за нас е гордост точно вие да сте нашите кандидати и на 14 вечерта и нашите президент и вице-президент. Но тук на този площад, който е символ и олицетворение на най-справедливата и сърдечна битка за права и свободи на всеки човек, на всеки български гражданин, тук на този площад ние трябва да кажем защо ние отново с вас пишем история. Защо казваме, че времето е историческо? Защото една от най-отговорните институции в българската държава, в нашата република, това е президентството. Когато говорим за права и свободи, да припомня, че ние очаквахме от българския президент не само да бъде обединител на нацията, което му е вменено по конституция, но ние очаквахме, когато виждахме от парламентарната трибуна да се лее език на омразата, ксенофобията и разделението, той да осъди този език на омразата и до ден днешен не чухме да осъди езика на омразата и разделението в българското общество. Но, скъпи приятели, и до ден днешен не чухме той да се произнесе за събитията от преди 31 години на този площад. Не чухме да осъди този режим, който има решение на Народното събрание, че тези времена са осъдени от Българското Народно събрание. Затова и ние с вас пишем история. Затова и ние казваме, президентската институция е изключително важна. Ние възлагаме на нея да пази демокрацията, да пази законите и конституцията, да пази българската държава, българските институции, българското население. Когато ние казваме, че за нас е важно, ние издигаме за този пост нашия председател, господин Карадайн. Издигаме Искра, за да покажат тук на този площад какво означава да бъдеш от олицетворение на единството на нацията. Единствената кандидат-президентска двойка, която представлява олицетворението на българската нация, са Мустафа и Искра. Никой друг не може да представлява олицетворението на българската нация, освен Мустафа и Искра. Когато казваме, че ние с вас днес пишем история, да кажем и как стигнахме до това решение. Преди 5 години, скъпи приятели, отново с вас участвахме активно в президентските избори. И тогава имахме надежда, че ние ще направим промяната в нашата родина, като тръгна от президентската институция, като очаквахме президента да бъде контрапункт, алтернатива на политиката на ГЕРБ. Отречения модел на Борисов и на ГЕРБ на единовластието. Очаквахме той да бъде обединител на нацията. Очаквахме той да спазва законите и конституцията. Очаквахме той да бъде медиатор в тези тежки кризисни времена. Днес, 5 години по-късно, ние с вас констатираме, че нито спазиха конституцията и законите на страната,
нито се произнесяха по език по отношение на ксенофобията, езика на омразата, нито участваха активно в справянето с кризите. Затова и ние казваме, единствените, които могат да бъдат обединители на българската нация, са Мустафа и Искра. Единствените, които могат да се справят, като спазват Конституцията и законата, и законите на страната, и да бъдат стожер на законността, са Мустафа и Искра. Единствените, които имат опита да се справят с тези кризи в нашата родина, са Мустафа и Искра. Единствените, които могат да изградят разрушените мостове между институциите и партиите, между отделните партии, между българските граждани, партиите и институциите. Затова ние имаме нужда от силен президент и силен вицепрезидент. Такива са само Мустафа и Искра. Затова и днес казваме и от тук да започнем инициативата. Аз съм Мустафа. И на 14-ти и аз съм кандидат за президент. И всички ние сме кандидат за президент. Мустафа и Искра. За тях с номер 17 и за най-достойните колеги, които знаят какво да правят в Народното събрание. Бъдете живи и здрави. Благодаря ви.